Това е всяк сутрин. Гледате ни по канал 3. Разбира се, може да свържете с нас, като ни пишете и в страницата в социалната мрежа. Сега ще направим един разговор за една премиерна прожекция на документален филм. Той е на Момчил Карамитев, а заглавието му е «Постъпките на предците ни в Окситания». Какво има предвид и какво иска да разкаже с факти и документи и с силата на киното. Ще разберем лично от него. Той е в студиото на всяка сутрин. Добро утро, господин Карамитев. Добро утро. Много се радвам да съм при вас. Ние също. Първо да кажа, че датите са 12 юли, 7 часа вечерта, дом на киното. Това е близко до минералните води и до халите, където винаги е било. Втората дата е 17 юли. В неделя от 5 часа, пак дом на киното, филма е по стъпките на предците ни в Окситания. Какво ви провокира да го направите този филм? Творческия заряд откъде дойде? От една книга, която ни свърза всъщност с автора на книгата. Това е един мой стар познат от Витис още, Дамян Поп Христов, който тогава се занимаваше с драматична режисура. Аз бях по-малък от него, готвих се да започна като актьор. Но тази книга, която той написа от уста на ухо, ни свърза след повече от 30 години. Оказа се, че той организира едно пътуване до Франция по тези места, които са свързани с нашата история. И след като направихме пътуването заедно и след като прочетох тази книга, всъщност това беше мотора, коренчето на създаването на нашия филм. Добре, казахте постъпките на предците ни. Къде се заровихте, къде ровихте и какво открихте? Добре, пак ще кажа... Кой исторически отрязък обхващате? Този отрязък, който ние говорим във филма, е така средновековие и ранно средновековие. По-специално, какви са нашите връзки с Франция? Оказва се, че Ренесанса, който е започнал в Западна Европа, е дошъл от България 200 години преди Западноевропейския Ренесанс. В България вече в Боянската църква има реалистични изображения на царе и на светци. Точно това, което създава Ренесанса по-късно в Западна Европа. Още това е богомилското учение, което започва 2 века преди катаризма във Франция. И всичко това е умесено и събрано в едно. Ние посетихме повече от 10-12 места, които са пряко свързани с нашите две истории. Хубаво е да се види филма, за да се разбере за какво става въпрос, но... На 12 и 17 всички ще имат тази възможност. Много ви благодаря за този шанс. Пак повтарям, коренчето и основата на този филм е книгата «От уста на ухо» на Дамян Поп Христов, който, надявам се, след премиерата ще бъде в София и ако нямате нищо против, ще направим една среща с него. Точно това ще трябва да ви кажа, че ще е интересно да чуем и Дамян какво ще ни каже, защото той всъщност е в основата на тази книга «От уста на ухо». Но ми се ще да отидем към Окситания. Това е югозападна Франция, там където е родината на катарите и богомилите. Всъщност, там вие сте се натъкнали на нещо, което ви е провокирало да направите и този филм. Точно така. Там намерихме символи, които са намерени също така в България. Тоест, обединението е богомилското учение. За богомилското учение ще предоставя възможността на Дамян да се развихри. Той има всичките детайли, но само ще кажа две думи. За начало на това движение се смята 928 година в Преслав. Там започват нещата. Тогава става всъщност първото посвещаване на няколко човека от Бениамин или Боян Мага. Това е най-малкият син на нашия цар Симеон. Там той ги посвещава и оттам всъщност тръгва първата група
организира на богомили, които започват да действат в това учение. Във Франция намерихме техните символи, във Франция намерихме техните инструменти. Има трубадури. Трубадурите всъщност, там става ясно във филма, откъде тръгват и защо се наричат трубадури. Трубар означава музикант на духов инструмент на нашия стар български и оттам трубадур. А после основният девиз, основното мото на богомилите е свобода, равенство, братство. И тук идва едно допълнение, което е много важно хората да го разберат, чрез любовта. Защото ние сме учили, ако си спомняте в нашите учебници по история, че Френската революция, която е много по-късно от 1928 година, също говори за свобода, равенство и братство. Но там не казват чрез любовта. Това е много важно условие. Любовта я няма. Любовта я няма и всъщност, ако си спомняте, Френската революция е пълна с гилотини, с рязане на глави, с убийства и така нататък, което не съществува в това учение. Второто нещо, видяхме замъка Монсекюр, където се говори от много различни исторически източници, че там е било всъщност катарското съкровище, за което се говори, че това е Светия Грал. Там е много интересно, защото то е било пазено от 4 посветени. Единият от тях е Хъно Българина. И са го наричали Българина, защото той е бил от български происход. Той е бил един от основните, как да кажа, учители и посветители там. По-късно в папа Никита, българския папа, който всъщност свиква един огромен събор, там не за да раздава титли, а за да прокара и да защити идеята за обединение. Става въпрос за още от тогава, още от средните векове, той е един от главните мотори, папа Никита, който свиква този събор, е точно да обедини хората, а не да ги разединява. Това беше едно друго место. Трето место беше свързано с един много красив мъничък паметник. Ето точно там, дето в подножието на този паметник се играе паневритмията, който е изграден от един французин, посветил се на катаризма и на изучаването на катаризма, но как се запалва той? Този човек се запалва от учението на нашия учител Петър Дънов, който в света са го наричали, в страните извън България са го наричали Бейн Садуно, като духовно. Точно това щях да ви да попитам каква е връзката, понеже видяхме, че има бялото братство в действие. Каква е връзката? Вижте, то не е бялото братство в действие. Това са хора, които учат паневритмия и някои от тях са във връзка с идеите на Петър Дънов. Някои от тях са... Те не са, така да кажем, стриктни членове на бялото братство. Там при тях няма такова нещо. Не се плаща членски внос. Не се изискват изпити, за да бъдеш в бялото братство. Това са хора, които са малко по-напреднали в материала с катаризма, с нашите богомили. И за да почетем техните катари, защото там, където бяхме на това место, е един паметник, където са били изгорени огромно количество хора за една следобед. И просто ние от уважение към катарите и към нашите богомили сложихме по една бяла дреха и така изпълнихме катарския хим. Имаше една музикантка с нас, Йорданка Хаджийска, която изпълни много добре химна. И всъщност това, което беше интересно, е, че там ни посрещна кмета на Монсекюр. И след като разбра каква е целта на нашето посещение, да уважим тези катари, които са били изгорени там, той много се зарадва и се развълнува, защото той мислеше, че ние искаме да пренаписваме историята. Едва ли не да променяме нещата в наша полза, което нямаше такова нещо. Ние дойдохме, изпълнихме една песничка, почетохме техните катари и
Всъщност, задачата на това пътешествие, в кратко да го кажа, беше да изградиме духовни мостове. А, е това, което не се прави. Изграждането на духовни мостове между България и Франция. Има неща чисто духовни, които ни свързват. И тогава, всъщност, Дамян Поп Христов положи на няколко места наша българска пръст, която е донесла от свети места в България, там. Да. И задачата беше ние да предадем нашия български импулс, който е уникален, в тези земи в Окситания и да върнем окситанския, т.е. катарския дух тук в България. Това е нашата задача с това пътуване. Много простичко и ясно. Без никакви магии, без никакви странни, езотерични такива обреди. Да. Нали? Не правиме такива неща. Просто една почет, едно уважение към техните катари и разбира се, попаднахме в един музей, в който единственият музей във Франция, в едно малко градче, където има нещо написано за катарите, как започват, къде започват, на коя територия с техните имена и така нататък. И една много приятна, млада историчка, която ни запозна с катарското движение и гледаме на картата Балканския полуостров и Богомили. Mm-hmm. Но нищо, в целия този разказ, нищо не се каза за Богомилите. Ние попитахме, добре, тук видяхме на вашата карта, какво знаете вие за Богомилите? Казва, аз нищо не знам. Така е, пълно невидение. Да, и тогава си позволихме ние да, т.е. Дамян да й разкаже в конкретност откъде са богомилите, кои са богомилите, как богомилите минават през Босна и Херцеговина и стигат до Западна Европа. И всъщност каква е връзката между богомилите и катарите. И тя каза, много съм ви благодарна, тук никой нищо не говори за това. И разбира се, имаше съдействие на една госпожа Силви Катулу, която ни посрещна, която организира срещата в този музей. И всъщност за първи път те получиха една книга от нас, която е на тази тема. Те започнаха да приемат тези факти исторически, които са свързани с техните факти. И това е нашата задача. Всъщност да събираме информацията, истинска информация, която е потвърдена, която не е измислена, с другите страни, как това нещо се обединява. Да търсите духовния мост, както казахте. Вие, искам да ви попитам за връх Бугараш. Да. Нещо да разкажете чисто исторически, да се върнем към това място. Връх Бугараш е на името на тези преселници, които са дошли от България. Ага. Те са се заселили там и всъщност това е наречено на тяхно име, защото те са ходили до върха и са правили едни много интересни... Те са посрещали слънцето там и са лекували хора, които имат депресия, които имат тежки заболявания, вътрешни и психически, защото са открили, те са знаели как да откриват местата, които имат скрита енергия в природата. На тези места те са водили тези хора, болните хора, и са им помагали да оздравяват. Тук пак не говорим за никакви магии, а за чисто древно, древно познание, където човек, свързвайки се с природата, ето това е голямата мистика на богомилите и на катарите. Те са следвали законите на природата и затова по някой път са били доста преследвани и мразени, защото законите на природата. Законите на природата не съвпадат винаги с законите на управляващите. Така. Оттам идва конфликта. Те примерно са твърдели, ето ще довърша за Бугараш. Бугараш е много интересен, защото той е малко като пресечена пирамида, обърната надолу и там наистина има много силна енергия. Човек като отиде там, като се качи до самия връх, усеща прилив на енергия. Просто все едно, че си изпил някаква енергетична такава напитка.
Но ние бяхме там, направихме едно изпълнение на музика по Петър Дънов и както се бяха събрали едни облаци, щеше да вали, просто се разпръснаха тия облаци. Изгря за известно време слънце и после ние, като си отидахме, то си заваля там. Но интересно. Беше много приятно, да, защото това, което са вярвали богомилите, е, че хората, като се обединяват, нещото, което ги обединява, всеки човек е различно, като различна планета, но нещо, което ги обединява, е, това е да може да преодолееш своето его. Ето това е, защото човек има нужда от индивидуалност, от своята сила, но когато има обща идея, която да ни събере, да направим, да речем, събираме се трима човека да направим добро на нашия съсед, който е загазил. Ето това е цялата. Да. Това е целият секрет на богомилското, на езоторичното, на катарите. Когато човек е силен и има хора около себе си съмишленици, може да помага на други хора, които са слаби. Ето това е цялата вярата в мистика. Да, и това е любовта, да може да помогнеш без да искаш признание. Защото пак навлизаме в една деликатна тема. Ние днеска сме свидетели на много хора, които трупат титли, трупат и си мислят, че с титли и с някакви там звания могат да покорят света. Не става така. Целият свят се променя и това, което носиш, това, което даваш, това се връща към тебе. Титлата няма да те спаси от лоши неща. Какво беше? Свобода, братство, равенство, но и любов. Свобода, равенство, братство чрез любовта. Да, това е, наистина е верният постулат. Ще ми се така да поговорим и за какво точно сте наблегнали в филма, кое е влязло, защото знаем, че в филма времето е ограничено, има неща, които със сигурност са били така важни, но не са успели да влязат в филма и мислите ли за някакво продължение на този филм? Много ви благодаря. Това е въпросът, който ви очаквах. Филма е направен така, че да даде основна представа за тази материя, за това, с което се занимаваме и за семплостта на нещата. Не сме навлезли в детайли, не сме разработвали теми и конфликти, защото това е информация. Филм. Това е постъпките на нашите предци в Окситания. Даваме повод и знание на хората, че това нещо съществува и това може да стане една поредица, защото това не е само във Франция, това не е само в Окситания, такива места има и в Италия, навсякъде по Европа, в Босния, Сърбия, Херцеговина, навсякъде откъдето са минали тези наши предци, а и не само богомилите. Ето това е нещото, което искам да подчертая. Значи този филм не е само за богомилите и богомилското учение. Това е по принцип за нас, българите, българския импулс, който съществува в този свят, който е уникален. От тук нататък, след този филм могат да се появят други филми. Тоест това е началото на една тема, която искам да подхванеме и мога да я кажа с две думи. Да бъдеш българин е привилегия, не е наказание. Много хубаво казахте. Мисля, че не се нуждая от допълнителен коментар. Но това с Окситания ще е първата стъпка, понеже казахте, има и в точно Италия, Босна и Херцеговина. Точно. Така че първата стъпка по тази на предците ни е направена. Да. Премиерата на 12-ти, след това на 17-ти. Юли. Всичкото това през месец юли, преди лятото да настъпи в най-големият си пик. Между другото, искам тук да ви покажа една снимка, която откривам в интернет. Изгрев на месечината над върха Бургаш. Бугараш. Е, сега ще я покажем. Точно за това, за което вие говорихте, за тази пирамидална структура, която има върха. Не. И Слънцето. Да. Това енергийно място. Да, то между другото е точно така изглежда дори някой път през нощта. Защото тази енергия, която идва от това место, по някой път през нощта излиза все едно, че са запалили прожектори отзад. И това за хората там, които живеят, е нормално. Но за един турист ненормално, защото те не са свикнали да виждат такива неща. Тази светлина излиза много често през нощта. Mm-hmm. Особено на лятно-ясено равноденствие, когато деня с нощта се уеднаквява. Това е факт. Това е енергиен факт. И трябва да ви кажа, че е много красиво.
Не знам дали е слънце или е през нощта направена снимката, но наистина съществува това нещо. И аз ви каня следващия път, ако имаме време и способности, да отидем заедно с един екип да направим един репортаж от върх Бугараш. Това е интересно предизвикателство. Представям си всяка сутрин да излъчваме от върх Бугараш. Това ще е наистина предизвикателство. Както се казва, то е хвърлено. Ние трябва да го приемем. Тук тази статия, която я откривам, е посветена на експедиция до областта Окситания в Югозападна Франция. Ще споделя в страницата ни в социалната мрежа, за да могат хората да се запознаят. Но ако искате да видите още подробни факти, 12 и 17 юли първата премиера е в Дома на киното или и двете са там? И двете са там. Първата е от 7 часа вечерта на 12, а втората е от 5 часа след обеда на 17, неделя се пада, в Дом на киното. Заповядайте, очакваме ви. Първата прожекция е вход свободен, втората е с билет. Добре, за да обобщим накрая, филм, който сте направил заедно с вашият приятел, въз основа на неговата книга, която всъщност е базата и фактите. И другото, което искам да подчертая, ние с този познат Дамян Поп Христов направихме фондация Просветление, да. Задачата на която е да представя прозрачно как се движат нещата около тези теми и ако постъпват някакви средства финансови, да бъдат насочени към тази тема, а не в някакви други дейности. Търсене и откриване на предците само може да стане, като се върви по техните стъпки, нали така? Точно така. И да вярваме, че е привилегия да бъдеш българин, а не наказание. Да. Благодаря ви за този разговор. В студиото на всяка сутрин Момчил Карамитев, режисьор на филма Постъпките на предците ни в Окситания. Така че това беше за днес. Разбира се, вие ако искате да свържете с нас, може да го направите в социалната мрежа. Както се казва, да се следим, да вървим по едни стъпки. Само така можем да открием истината, а ви останете с програмата на Канал 3, защото това е верният поход.